Нашия състав и мъжкия и женския, които спечелиха първото място индивидуално и отборно, са между 18 и 20 години. Навреме направихме отборите, които да се готвят за Олимпийските игри. Фактически това са млади състезатели, перспективни. Надявам се Велислав Вълчев в края на месец септември да успее своето съчетание на висилка да го изиграе перфектно, за да има шанс да се сбори за медал. Изключително силно съчетание. Все още няма опит в състезанията. Драгомир Пеев е един професионалист, който е младеж все още. Успя да спечели първото място в многобоя при мъжете. Има шанс също да участва. Все още няма така силно изявен уред, но като многобоец е много добре. Като се сметне, че сега прави 18 години, това е много добре. Другия Христос Маринов има два много силни уреда, успоред и Кълки. Надявам се, поне един от уредите да го изиграе. Изиграе ли го и той има шанс да се класира. За сега, в момента, тези са състезателите с шанс на световното първенство. Очаквам от Емил Христов също много силен кон, но все още не му достига малко, за да може този кон да бъде на световно равнище. Надявам се, че с този състав и Яница Добрева, която спечели 3 златни медала при жените, ние ще можем достойно да се представим на световното първенство в Антверпен, Белгия.